Всички говорят за кадриците с чорапи. Ама никой не казва, че ако не храниш корените, няма какво да накадриш. Да, чорапите са тук, но това, което прави магията, не е памук, а серумът. Първо срещам косата си. След това слагам от серумът Original, защото коренът е най-важен. Там се дава стартът на растежа и на гъстотата. След това пръскам райси в корена, защото серумът активира, а райси съживява скалпа, освежава косата и удължава ефекта. И спокойно, продуктите не омазняват скалпа. Знам, че е странно, но захапвам ето по този начин и навивам около чорап. Накрая пръскам райси върху навитата коса. Защо? Защото не ползвам лак. Ползвам нещо много по-умно. Райси запечатва влагата, храни косама и държи кадриците живи до следващия ден. Без твърдост, без сухота, само меки и еластични вълни. Не чорапите правят кадриците, а грижата преди тях. Ето и крайният резултат на следващия ден. Метод, който наистина щади косата. Без горене. Не магията е в чорапите. Важно е какво ще навиеш. Започни от корен. Hair Ewin е тук, за да ти помогне. Започни с този пакет Relax.